Здравейте! Здравейте всички отново! Аз съм Цето Нонова. Това тук е Миро! Мартин! Фосман! Идиота! Гея! Гей! Тръби така, и след ще правим чушка чалендж, или по-скоро чили чалендж. Чили, защото люто. Кой е по-видно? Така, и двамата сте едновременно баце. Гризете хляба. Казвам аз. Гризете хляба! Половин хляб са гризла. Гризи! Гризи ксюшката! Гризка! Не я хвърляй! Дъвче! Да! Така. Дъвче! Гризете! Миро, гризни още малко чушката. Мартине, гризни още малко чушката. Вижте, изяди, бе. Заваля. Няма нищо. Гризай чушката. Гризете. Ара те пи, бе, какво? Аз съм втори, бе! На Миро няма чушка за теб. Мисля ли ти, бе? Да. То държи, бе! Аре, дай на мене, бе! Няма чушка за тебе, бе, човек. Каза, че имаш една. Еми, Мартин, ще да ти оставим половината, ама изяли цялата. Аре, бе, не искам! Джавро е саднат. Е, това беше всичко. До скоро.